Да, Петлова. тази стена ще ми бъде с капет. Тук като гледам всичките тия неравности след сваляне трябва да се затворят и задължително трябва да се повишат много. Тук буквално на седмици ще отиде. Да. За ден на бебето ще е готово. Ще бъде постоянно тук, ще помагам каквото можем. Дни по-късно започва и самото боядисване на стаята. Ани усърдно помага на майсторите. Помагам тук с каквото мога на майсторите. Трудно е с бебето, защото се проточи дълго време, вече цяла седмица. Харесваме, че се убедих да им направя романтична стая, с по-спокойни цветове, тъй като от началото те искаха да бъдат в червено, което не е подходящо, най-вече за детето като място, в което то ще седи, ще си играе и ще спи. Вече майстор боядих веднъж тавана. Сега трябва да изсъхне хубаво и да се повтори още 2 пъти или 3 пъти. След това ще започне да боядисва едната стена, която ще е в един цвят. Трябва тя хубаво да изсъхне и за това ще продължим и утре да боядисваме. По принцип, цветовете, които се избират за спални, трябва да са съобразени с това деца ли ще спят, големи хора, ако е дете какъв му е темперамент. Повечето родители идват и искат едни оранжеви, зелени, фосфорициращи цветове. Ходила съм в такива детски стаи, които трябва да променя и съм виждала такива цветове, в които аз, когато съм уморена, няма да мога да вижда. С всеки изминал ден започвам да виждам все по-голяма промяна в стаята, започва да става все по-хубаво и малко по малко започва вече да се сбъдва наистина моята мечта. След етапа на боядисването идва най-интересната част – поставянето на мебелите, монтирането и най-важното – детайлите. Защото, както е казал английският поет Уилям Морис, тайната на щастието се крие в малките неща в живота ни. Йоли заедно с Кирил вече закачват пердетата. През това време Ани чисти и внимава да не оставят следи по новия паркет. В момента поставяме завесите, монтираме мебелите и семейството участва, помага. Добре се беше момчето, защото подизпълнителите ми са оставили стълба, на която трудно мога да се справя сама. Той си поставя сам ключове и контакти, Ани ми помогна с багажа и с разопаковането на нещата. Чувствам се прекрасни, всички мебели са страхотни, много ми харесват и много се радвам. Представях си ги красиви, но всъщност те са още по-красиви, отколкото си ги представях. Мисля, че това, че ги убедих да имат кът за себе си, кът за детето в една стая, сега вече от този вариант мисля, че и те са много доволни. Според мен, идеята, която даде фирмата за обща стая е по-добрия вариант, защото бебето е малко и просто няма как да спи само в стаята. В случая беше важно не само да се сбъдне мечтата на тези млади хора, ами да разберат, че най-важно за тяхното дете е не да има самостоятелна стая на принцеса, а да имат и те помещения, където се чувстват и тримата добре заедно. Хем да им е уютно и приятно, да е романтично и трябва да знаят, че най-важно е за да расте едно дете щастливо, родителите да се обичат. Няма да се наситя да слушам това последно изречение. Сега, 5 най-важни неща, които всеки трябва да знае, когато промени интериора. Аз исках да те помоля да коментирам нещо в думите на Ани, която така сладко каза, че малко по малко мечтата ѝ започва да се сбъдва. Тоест аз от самото начало казвах, че не вярвам в
вълшебницата, която с вълшебна пръчка хоп и прави стаята и ти не участваш. Аз вярвам в сбъдването на мечта, когато ти сам се бориш за нея, защото тогава от една страна влагаш духа си, от друга страна ти реализираш собствената си мечта, а това е много сладко. И не на последно място, тогава цениш, много важно, тогава цениш това, което има. На труда на всички. А не тя да отиде някъде на почивка за един уикенд и да дойде в стаята, готова. Ти виждаш колко хора са работили в осъществяването. И точно така и самата тя да помага, защото така ще знае най-малкото как да го поддържа. Много се радвах, като започнахме ремонта, защото такива скрити неща, като например перфектният пот, който имаха, който само заради това, че не е поддържан във времето, не изглеждаше добре, той се разкри се красотата му. Да. Ние това го бяхме планирали и затова избрахме светли медвели, за да може от една страна да контрастират. От друга страна, това е много модерна тенденция в момента, като си говорим има ли мода. Да. Много модерна тенденция е върху плод, който е натурален цвят на дървото, да се слагат светли мебели. Точно което ние сме направили, значи. Всъщност, да. Точно както е нашият апартамент, да. И от друга страна, самата стая е много малка, а светлата мебел стои доста леко в нея, не натежава. И много ми е жал, че тя така много си искаше гардероб вътре, но наистина нямаше място къде да остане този гардероб. Ние на плановете въртяхме леглото насам, въртяхме го насам, сменяхме посоки, но се съобразявахме с сега това, което ти ме питаш, няколко основни елемента, когато подреждаме мебелите. Точно една минута. Не трябва леглото да е между врата прозорец, за да не минава течението през него. Детското легло е добре да е в най-закътания кът, ние така сме направили, и да се остави възможно най-много пространство малката да се движи вътре. В случая не е много пространство, но е достатъчно. Ето, по-добре да го няма гардероба, да има пространство за детето. Да, така е. Това са законите. Ти в такава стая би ли живяла? Аз бих живяла в такава стая с удоволствие. Да. И това, което искам да допълня към Даниела е, че чувството е много важно. Чувството, че това е твоя дом. А твоя дом ти си го създаваш с много малки неща, понякога случайни, и след това ги усещаш. Тоест, още повече, когато в едно семейство има малко детенце. Ако това детенце случайно утре нарисува нещо на тапета, много ви моля, не го махайте, не го триете. Това е вашия дом, това е вашето дете и това е неговата рисунка. Да. Тоест, или пък снимки, красиви рамки, всякакви неща, които тези млади хора могат да направят сами. Красива дантела, която може да бъде сложена в рамка. Ароматите, техните аромати. Въпреки, че какъв по-приятен аромат от аромата на бебе и на обич. Точно така, да. Но на детско бельо, на чистота. Това са ароматите. Аз самата имам две малки дъщерички, които снощи ме посрещнаха с аромат на карамел. Просто защото така се беше случило, че една дама, която се грижеше за тях, беше забравила чайника на котлона. То се беше получило случайно, но всичко беше толкова уютно. Да, и особено те ме посрещнаха с чувство. И аз знам, че това е моя дом. Да. Моите деца са направили същите рисунки на стените. И когато сутрин, в никакъв случай, там е нашата куча, там са нашите рибки, която и друга стена да погледна, това не е моята стена. И аз пожелавам на тези млади хора да изпитат същото. Добре, сега ви предлагам да видим вече как изглежда стаята. Ето ни в работническия квартал Левски, на улица, на която целогодишно не изчезват локвите, зад отчукана социалистическа мазилка, зад железни врати със следи от некролози и излинели предизборни плакати. След толкова много години, аз може би от 5 годишни си мечтая да имам стая, моя, собствена, красива. Тази стая с няколко минути ще стане реалност и аз ще вляза в тази приказка. Най-много се вълнувах през последните 2-3 дни, след като налепихме тапетите и всичко беше готово, само чакахме мебелите. Тази нощ дори не съм спала от вълнение.
момиченце, за разлика от своята майка, ще има най-приказната детска стая. Ще живее със своите родители и те винаги ще се грижат за нея и тя ще порасне здрава и красива и ще е толкова успешна, че като порасне ще помогне да се сбъднат много други детски мечти. Така завършва днешната история на апартаментът, а приказката за Стефани тепърва започва. Нали е прекрасно? Харесва, Прекрасно, нали? много ми хареса. Това дете колко ще е щастливо, благодарение на майката, на сладката Ани, която чакам сега да дойде. Къде е ти, Ани? Влизай! Оле, ти красиви! За мен ли? За мен! Мерси! Оле, виж си на другата фея. За още една фея, виж. Здравейте. Заповядай, Анце. Много ти благодаря, много си мила. Сладка моя. Аз седни там да познаеш с 10 седни, защото времето абсолютно напредна. Имаш съвсем малко време, в което да кажеш. Как се чувствате? По-добре ли ви е вече в тази стая? По-добре не, бебето вече спи в креватчето. Харесва му? Харесва му, да. В леглото? Не, удобно му е и си спи там и ние сме щастливи. Спиме заедно. Ани, обещай ми никога повече таткото да не спи на пода. Няма. Винаги той трябва да е до теб, миличка. А детето като видя стата, как реагира запросто? Ами, беше много странно, да. Само ходеше така, разглеждаше и пипаше всичко. Да. Вече свикна. Ами, как се чувстваш след всичко, което се случи в апартамента и срещата с момчето националист и защо всички разговори, неща, през които премина? Защото това е еволюция, да знаеш, от това розово да стигнем до тези пастелни, нежни цветове, това е еволюция за самата теб. Ами, чувствам се добре. Не мога да кажа, че нещо сме се промени много в живота ми като бит, разбира се. Да. Но вътре аз не съм се променила, да. Аз използвам това, че ти си тук да обясня на всички, които ни гледат, че ние няма да правим на никого друг повече стая. Това е важен този проект за нас, за да разберат хората, че не винаги това, което те си представят, че е най-добре, че има специалисти. За нас беше важно да направим това за теб, а не аз за себе си, за някой от нашите редактори, защото е важно за вашия живот, за живота между теб и мъжа ти, за твоето дете да бъдете по-щастливи. И страшно ще сме доволни, ако това се случи. Вече започваме да бъдем по-щастливи от преди. От сърце ти желая здраве, а на вас огромно благодаря. Огромно благодаря да има повече българи. Тя наистина... Тя е добрия дух в това семейство. Те много се обичат. Ние ги видяхме. Видяхте, нали? Да. Но тя е добрия дух, който така обгрижва и приласкава всички се. Беше много впечатляващо и е рядко вярно. И аз ви благодаря, защото повече хора трябва да имат възможност да се докоснат до вкуса, който вие раздавате. Благодаря ви. Благодаря ви. Това беше историята на Ани и нейната мечта да има детска стая за своето дете. Тя сбъдна мечтата си. Нейното семейство вече има едно място, където любовта може да съществува наистина. А какво ще се случи с новите герои на апартаментът, ще видите в следващите епизоди.